Първата премиера в 102-я сезон на драматичен театър Стоян Бъчваров. Инстинктът от Анри Кистмекер. Режисьор Стоян Радев ГК. Комедиен трилър. В центъра на който са Жан Берну. Съпругата му Сесил Берну. Брат му Андре Берну. И други. В прекрасните вили около Париж. Заформя голяма интрига. С изневяра. Детективско разследване. И предизвикани инстинкти. Кой инстинкт ще надделее? 7 и 8 септември. Основна сцена, 19 часа. Билети на grabo.bg.